Здравейте, хора! Сега ще играем една доста популярна игра, която доста хора я знаят. И макар че не е чак толкова известна и не е толкова готина за някои хора, но именно това е Грани, хора, да. Започваме, ще цъкна изи, не ме съдете, ама не съм толкова добър на Грани, че съм на нормал, макар че на изи съм добър. Да. И съм гледал една ютубърка, казва се Васи Би. И да, тя е доста добра и аз малко се получих от нея. Научих някои лайфхакове от нея. Гличове. Ето, хора, примерно като се научих от нея, че ето така и... не го нацелих. Гранушка, това си виновно цяло ти. Портофелник. Я вземи да получиш малко. Че така или иначе. Я вземи тази книжка на английски омага. Аз се качих върху мърсите. Добре, хора. Сега се махам. Точно тук. Чакайте пак да побесна, да се ориентирам, хора. И да, къде побяскаме? Тук побясна. Отивам малко тук и... Ако е поработило. Не съм го нацелил отново. Гадост. Добре, хора, не съм сигурен. Няма толкова да се мъча. Чак. Капани ми слага, бе. Така, хора, малко. Хора, много гадна ситуация съм. Кой искаш от мен? Това ще искам да се разкажеш. И кой искаш? Това е давайте се. Буквално ти стоеше тук и се махаше. Радно. Get Simply Draw. Start drawing for the holidays. Майко мила, Simply draw. Grab your pencil and paper. Oh, we're really sharp. Just draw a simple circle. When you're done, take a picture of it and see what comes next. Yes! Nature animals are... Yes, ами казваме оневата четвърти ден. Не. Защо като ти е чумовески, защо можеш? Не. Ето доброто е. И бум! Тръгна сърцето не в главата си. Кръмъшки! О, майко мила! Класно.
Добре хора, я виждаме другото нещо. Сега, като тая дойде, това беше нечестно! Това беше нечестно! Това беше нечестно! Защо се обърна тая? Ами хора, не успехме, съжаление, да минем ганушка. Това от мен, чао!